Георги, отбора на Левски си е марка в българския волейбол, вие го разгромихте буквално тук. Да, разгромихме го, може да се каже, но очаквах да бъде по-труден матч. Но не се получи, малко ми струва. Първият гейм беше по-труден? Да, първият гейм, защото поред мен ние бехме малко стегнати. Защото трябваше да биеме, имаше малко напрежение, с привличането на нови състезатели, опитни всички, беше малко трудно, но се отпуснахме и после тръгна влака и няма спиране. Но според мен те ще правят доста проблеми на другите отбори, опитен отбор се, но днеска бяха разконцентрирани много и ние се възползвахме по най-добрия начин и победихме. Имахте много грешки от начален удар, защо така? Не мога да ти кажа, защо така. Случва се. Късмет няма, така ли? Не късмет. Бехме разконцентрирани и напрегнати в първия гейм. Но случва се. Продължаваме нататък и ще мислим. Как гледаш в този отбор? Ти си един от най-опитните играчи, а доколкото знам, караш 22 години, не навършени. Да, 21 година съм. Лятото ще пълнам 22. Има опит. Аз от 17 години играм тук. Играли сме Шампионска лига, играл съм всичко и сега капитан съм и ще трябва да в трудни моменти аз да съм на гърба. Мнението ти за втория разпределител в отбора? Мнението ми трябва да... Момчето има качества, но трябва да работи още много и след тази година, ако аз се махна, да му се даде възможност той да играе, защото му трябва опит вече и трябва да почва да играе вече. Имаш ли такава идея да напуснеш Марек? Са здрави и живи, ще видим какво ще стане. Успех ти желая. Нищо.